Дами и господа, този поздрав е специално направен от Серен за нейният мъж, за Бирджан Джамбаза, за най-добрите в Тодор Икономово, за Джамбаза оригинал. Серен патронката и тар, лако семейство от Тодор Икономово. Поздрав Керела, Перомеске, о Бурджан, о шампиони, Кайси Лески, бари фирма, Ромален ми фамилия, Мастарен Тумаре Мосте, и Симан Буд бари фамилия, Капабарав Тумен. Вали гърми на Бирджан Джамбаза, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, пикнела Тодор Икономово и Южна България. Леско Алав си баро, Бирджано най-баро, Андо Тодор Икономово. Ефтино лео, ефтино бикнел, всичко сам постигнал, сам се издигна. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на Бирджан Джамбаза, касиерката Тешунен Совак Керел, нашите равена Ромесе Бирджан, Памен си Амдум Одуместе, Одоле си баре легендария, Таро баро Тодор Икономово, патрони, о баре дому како, баре вилеско. Джамбаза, о патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, леле, о баро, а кале о саврете джамен ме фамилия, наши перавена. Душман, душман, те шунела, душман, душман, те париовена. Душман, душман, те шунела, амаро наш ти перавен, бари фамилия и Симан Ромален, наши перавен, амен. Top Music Production.